И здравейте, сите, аз съм Извинтер Мастер и ова видео, както гледате по наслед, снимаме GTA San Andreas. Значи продължуваме от двоя тука с селцето, шо и да е, значи ова е кол на кой по-мал град, але не е важно. Значи, сега ако отворим мапата тука, значи може да видим дека тук имаме една мисия, сега не съм сигурен, усвари, дали уминатата епизода, не се съчавам за това, що дам на снимав, мислам дека уминатата епизода почна в мисията, ама не можех да завършам, така да обаче го вземам и одиме там да видиме шо у ствари че се случи. Значи, мислам дека памтам шо беше, али знам дека не успея в мисията, сега че видиме. А, да го знам, бля, го знам, окей, бачо, скипниме. И, да, значи знам дека трябва сега едно, че видите, айде, я че скипнам патот, така да се гледаме кога че стигнем там. Ева, скоро стигнем до фармата. Значи, тук сега че се паркираме и това е баш тежка мисия. Зато ще има доста покания. Окей, знам що трябва да правим. Значи, сега най-първен да пробвам някоя да влезам на фармата, а ви да не ме приметят. То че би е много по-добро, защото ако влезам отма от тука, отма че ме приметят и дали можем я въобще. А, добре, можем. О, можем някой да изкършим. Не знам. Епа, че извъртам вака. Оп, чакай. Че извъртам вака от тука. Да, и после само, че скокнам намо, че го украдам, това ми съм най-добрият план, али? Само да почнем да ме пукат вие. Не. Дали сега че мбъркам? Добре, тогаш. Да, ето го ме пукат. Окей, няма проблем. Няма проблем. Сега че осредам я там. Сега че осредам я това. Айде скок си че. Окей, като гледам не иде никой по мене. Така да. Ай я пак само бързо да го взем. Бъде мало нещо да не се случи. Бързо. Не. Сега. Той. Гледайте сега как че се газам. Това. Оп, от кай сега може да изпаднам, а от нам. Само по-лека я да не направим цяпа на кой глупост. Значи това беше лесно да го крадам, али мислям дека беше лесно за тоа шо дна му извъртив. Да оде вскроз от главният пат и вие си да ме поканем на шанс. Значи гляда че оба овака ги убивам. Иначе ако може да приметите малце, се гледа кога че се огаза некои от позади како изпаджа кога кръв или шо и да е. Добро. Не. Отлично. Ева, стигнав. Не беше толкова далеко. Значи, окей. Отлично. Ева го вие. Е, сега да знам се вие почва да напущиме селото и чуваме от следния град. Али не знам как се вика, али какво и да няма връзка. Да видим сега. Окей, някой ни звъна. Байли за мисия. О, Цезар, добра. I just got some shit to take care of, and No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. Okay, мисията е завършена. Значи Цезар ми се яви дека па има проблеми кај секојаш. Ама, мене сега ми е важно само да сейвнам. Така да, само да видиме кај ми е сейвот най-близкиот. Изгледал на селцето. Да, ево го тука. Оп,
početku kvaka, tako da ništo, odam do tamo i čuje me na ušte jedna misija. Evo sam stignav, samo da savenam, no da idem pogreška na misijata. Znači tuka, opuš jedna štreba. I odlično, odi me na narodna ta misija. Ovo je Cezar ili? Da, ovo je, mislim, da ovo je Cezar. Hey, Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look. You going to the barrio with that Big Willie bullshit and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking grocery brother Smoke and those chota pigs Tempany and Bolaski. Smoke, he's a pusher, man. No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Ye. Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week. Smoke sends a car to San Fierro and the trunk comes back full of white. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back. Hello? Okay. Where'd you been, asshole? Why don't you call, eh? Well, I was just about to call you, but... Liar! You've been hanging out with those sticky putas! No, no. If you just let me... Silence! Get up here! We've got places to rob! Look, I'm in the middle of some shit, right? Sam. Znači, gledajte tu ka gore. Ovo sam da vidim. Kaj beš dobro? Tuka? Da li je ovo nova... ne su siguran, ali mislim da ka je ova nova misija. Tako da, da, kao što gledam, ja nemam druga misija na mapu, tako da ovim je tamo. Stignem do tuka, ajde da vidim. Inače, dečki, samo da vi kažem se... Prva baza. Ovo moram go skipnem, zato što je baš... Lele, ne samo ne ta misija. The liquor store in Blueberry. Ovo je baš teška misija. Mnogo. Mislim, ne je teška, ali ima. Svijete vi mjesta treba da gi... Da gi... Kao da gi opljačkame. Ama, neću ovim je tuka, ama ne mora u isto vrijeme siti. Mislim, ne mora najednaž može i utra i tako. Tako da neću ovim je na to mjesto. Pa ću prodolžim utra. Mislim, u drugu video. Betting shop? Yeah, do you know Manino? Here, Carl. Satchel charges. Where the hell did you get them? Open the back room door or I'll blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my shit! No. Ne, čekaj, što treba da stavim? Dobro. I evo i tuku još jednu ovako. I... Dobro. Sve ovako treba. Ajde, brzo. Okej, ajde. Znači, tuka ima baš dosta pare i mislim da će dobiti me nešto za misija. Ali mislim da kao odbor najteški od... Najteški tom... Kao najteško to mjesto za plječkanje od Cite Vjetri, ali kako i desiti će treba da ga izvrši me. Ne. Čumram. Brzo siđi, brzo. Vozi. Sad treba... znači treba da... Menom bojete na kolu to, okej, ništa strašno. Ajde, sam povrse.
Не. Нападни тука, да. Добро, хвала Богу. Айде. Не! Да ви се плукнам, полиција и усе живо да ви се плукнам. Дај Господ сега да умрите, ла, не. Дечки, вака, вам мисля, че оставам за следното видео заради тоа шо нема смисла, значи треба од почеток да ја почнем мисијата. Али, добро, како и да е. Значи, вака, за следното видео ќе извршиме ва мисија и плюс тие двете што ќе останат, ќе ви има, ајде, али тук ќе завршим ва видео. Не сакам да имам втори ден од видеото, значи мислам дека доволно извршиме една мисија, завршиме и една започнаме. У следното видео ќе довршиме, т.е. пак ќе изиграеме ва мисија. Јас надевам дека ви издопадна епизод, ако да, оставите лайк и субскрайб. Ние се гледам во наредното видео, а до тогаш, поздрав!